Thank you for tuning in to Faith Connection. Obrigado por sintonizar a conexão da fé. Благодарим, че вие сте с нас на взаимоотношение чрез вяра, където ние помагаме да ви свържете с Господ. Здравейте, приятели! Много се радвам да имам тази възможност да ви говоря днес от Божието Слово. И днес ние ще говорим за Божието Слово, всъщност, за Библията. Какво е Библията? Защо е толкова важно Библията? И спрямо другите духовни работи в нашия живот, къде е Божието Слово. Надявам се, че ще слушаш с отворено сърце. Нека да четем, нека да се молим и тогава ще четем от Библията. Господи Исусе, благодарим Ти за този ден. Благодарим Ти за тази възможност да гледаме Твоите истини и се молим за Твой дух да ни води. Молим се за нашите души да бъдат отворени, дай да отвариш и нашите духовни уши, за да чуем, за да слушаме и да добавим на нашия живот Твоите принципи, които ще ни водят и които ще ни правят да успеем за Тебе в тази земя. Обичаме Те, Исусе, в Твоето име се молим сега. Амин. Сега, Божието Слово, Библията. Тази дума всеки знае. Библията, като знаеш, вероятно знаеш, е най-продавана книга в целия свят и е била така от години, от може би стотни години. Той е най-много разпространена книга в целия свят. Библията навсякъде ще намериш в западния свят и където и да отиваш, има хора, които проповядват Библията. Сега, още веднъж искам да кажа, че искам да признавам, има хора, които зло употребяват Божието име, Божието Слово, Божите истини, за съжаление. Но това не анулира, това не отрича, че Бог е жив и че Негото Слово е светлината за нас тук на земята. И че той е невероятна книга, даже невъзможно. Той е жива книга, която в него намераме думите на вечен живот. Само заради това, че някой взема Божието Слово и използва го за собствена си намерение, не означава, че Библията не е вярна. Нали това, и това виждаме. Някой може да защитава себе си, нали, с едно оръжие, но и това става за добро. Но друг човек ще взема оръжието и ще убива някой, нали, несправедливо с оръжието. Така, ние трябва да разбереме, че само ние не можем да отхвърляме работи, които са зло употребявани от лоши и зли хора. С това, предварително казано, ако би съществувал Бог, ако има един Бог, който трябва да се изяви на нас, как ще се изяви на нас? Първо искам да чета от Йоан, първата глава в Новия Завет. Йоан, първата глава, Библията казва в първи стих. В начало беше Словото. И Словото беше у Бога. И Бог беше Словото. Ето имаме като учител, Божието Слово казва много ясно, в началото беше Словото, и Словото беше у Бога, и Словото беше Бог. Той ни казва, че Словото е Бог. И това е едно нещо, което Библията казва за себе си, което много рядко една книга ще каже за себе си. Библията казва за себе си, че Той е Божите писания за нас. Че Той е Божието Слово. И това е една причина, че го приемаме като Божието Слово. Той казва, аз съм Божието Слово. Това не означава, че е Божието Слово, но Божието Слово ще каже за себе си, че е Божието Слово, ако това има смисъл. Нали, ако не беше Божието Слово, няма да каже, че е Божието Слово.
Аз не казвам, че има фалшиви книги, които казват за себе си, че са Божието Слово, но Библията казва, че е Божието Слово. Като, но нека да четем още, втория стих там, то беше в начало у Бога, Словото. И също тези стихове доказват, че Исус Христос беше с Бог Отеца Йехова в началото. Един Бог, съвършено три в един Бог. Три съществува в един Бог. Бог Отец, Бог Сина и Бог Святия Дух. Третия стих казва, всичко чрез Него стана и без Него не стане нито едно от това, което е станало. Той говори за Словото. Нищо без Словото не е станало. Това Слово, това Божие Слово от началото и то, каквото Той ни е дал, е достатъчно да ни държи за вечен живот. И не само за вечен живот, но то е земен живот. Създадени сме чрез Словото и Той ни държи чрез Словото и духовно ние се спасяваме чрез Библията, Божието Слово за нас духовно и ние се държиме за вечен живот от Божието Слово. Защо? Бог не може да върши лъжа. Той не може да извърши лъжа. И когато Бог казва нещо, това нещо ще стана. И ето Словото. Да, от началото Неговото Слово създаде всичко и духовно Неговото Слово, Божието Слово, ни държи за вечен живот. Така, как ще се изяви този Бог? Нали? За да стане ясно за всички времена, че Той е всемогъщия, единствения и че каквото казва е истината. Как ще ни каже? Нека да гледаме няколко теории. Първо, Той може да се показва по някакъв начин. Да се показва в облаците, да се показва на човек, да се показва, да избира някой, на който да се показва. Но тогава той ще трябва да се предава. Знаете, и вероятно сте играли тази игра, където някой казва, ние на английски го викаме клука или клукарство, някой, нали, една линия хора, един ред хора, 5-6 човека или повече. Първият човек казва на втория човек една история с доста обстоятелства и работи в историята. И той предава на следващия, и то взема и предава на следващия. И като пристига последния човек, той разправи за всички да виждат колко е объркана самата история. И знаете, няма спор за това, че нашите спомени, че нашето разбиране и предаване на фактите е много изкривено, е много несъвършено. И просто не е логично и не е най-хубавия начин, ако би съществувал Бог, Бог да използва такъв начин да се показва, да се знае, да се познава, да се показва. Не е най-хубавия начин. Историите ще трябва, самите истории ще трябва да предават, ще трябва да се разпространяват, ще трябва да се чудят, нали, какво е вярно, какво не е. И с време, даже с 2-3 поколения, ще загубваме хубавата част. Виж, нали знаете, самата история се не само световна история, но в едно семейство. Фактите се променят, не се променят, но как се разправят, се променят. И Бог не може да доверява на човек и на нашата мъдрост, за да трае неговата слава или неговата истина, неговите принципи. Така, той може, нали, да се изяви, да се показва, да посети някой. Има
ja imam mnogo načina po kojoj to može da, da se izjavi. I to je izbral knjiga. Tako, ako uzmemo samo jedna knjiga, neka obikna knjiga, v knjigeta ili v nekakav statija, viždaš neštata černo-bjalo. Right? Neli? Viždaš neštata černo-bjalo i može da rasaždavaš vrhu vseki jedin od neli, punktite ili točkite na samata, samije dokument. Ako četeš po doboka istoričeska knjiga, ще има ноти, нели, ще кажа в 1722 година това се случило в Париж. И тогава края на изречението ще има една малко едно, едница. И края на книгата ще виждаш откъде е взета информацията, за да доказва за себе си, че книгата не е измислена от човек. Може да се проверява. Когато нещо е в черно-бяло, може да се проверява. Може също да избягваме от спорове за каквото някой каза. Не ли знаеме? Аз не съм казал това. Или той не каза това. Даже ние за себе, ние за сами себе си не можем да си спомним нашите думи. Колко повече думите на някой друг, които се предават на нас и ние да предаваме на някой друг, забрави! Но в една книга могат да се проверяват. И те са черни-бяли в една книга. Но Бог не само направил тази книга от един писател. И това ще да бъде по-добре, отколкото да се показва и да се предава истории. Но в книга, но не само в една книга. Нека да четем още един стик от Библията. Библията казва в Йоан 17 глава. Библията казва: освети ги чрез твоята истина, твоето слово е истина. Библията казва тук за себе си, че неговото слово е истината и той ни дава светлина чрез истината. So, тази книга е нашия начин да разбираме, да виждаме, да осъзнаваме кой е Бог. Твоето слово е истина. Виж, има хора, които Бог или впечатлава на тях, или ги води. Аз не отричам това. Има понякога в нашите души като усет, че Бог се движи в нас. Аз не отричам това. Но трябва да имаме нещо черно-бяло, което да ни осветява, което може да ни води, върху което ние можем да поставяме нашия живот. И това е Божието Слово. Не върху чувства, не върху някакви нали, мъгливи сънища или усети, но върху едно Божи Слово. Да, Бог ни води. Виж, като се оженик с моята жена, никъде в Божието Слово видях, ти ще се ожениш с една жена, която се казва Кейти Опет. Това не беше писано. И мъгливо, нали, следвам Божието Слово, но по вяра и по чувства и по усети действах и се ожених с нея. Но Божието Слово е книгата, която осветява и ние не трябва да се чудим. Като се ожених с жена ми, аз се надявах, че направих правилната стъпка. Но когато действаме по Божието Слово, ние знаеме, че Неговото Слово е истината от сами себе си. И той не само е от един писател. Връщаме се на това. Той е от много писатели. И те се съгласуват съвършено един с друг. И това е чудо. Няма
друга такава книга. Няма друга такава книга. Аз, ако си чел, имаше един историк, той се казва Йосиф или Йосифас. Той беше евреин, невярващ в Исус Христос, но той беше историк и той е написал много за това време, когато Исус Христос беше на земята и това време на Римската империя в Израил. И той един писател има няколко места, където има разминавания с Божието Слово. И тогава казваме, може да пита човек, добре, кой е прав? Ето, нали виждаш, има противоречения, има разминавания, не може да е. Well, Йосифас е един човек. И той не може, да не има разминавания, докато Библията е писано от над 40 писатели. И в него няма разминавания, няма противоречения. 40 писатели и няма разминавания. Приятели, това е невъзможно. Този Бог, ако Саша Зува този Бог, ако би Саша Зува, той е избрал най-добрия начин ние да го изпитваме и да се интересуваме и да задълбочаваме в него, за да разберем дали е истината от това, че той ни е дал книга, черно-бяло книга. И можем да гледаме. Ако си скептик, вземи Библията. Провери. Провери неговите страници. Дали противат историята. Дали противат наука. Дали противат психология. Принципите, по които действаме по този свят. Законите и правилата. Закони на наука. Виж, провери. Ние не говорим за нещо абстрактно. Ние не говорим, нямаме нещо, в което вярваме, което е абстрактно. Имаме черно-бяло. Бог каза, ето, аз ще се покажа на човечество чрез Слово. Словото беше у Бога и Словото беше Бог. Той е Словото. Това е Бог за нас. Даже Библията казва, над Неговото име Той е сложил Неговото Слово. Над Неговото име. Божието Слово е най-скъпоценното нещо, което ние можем да имаме. Това е най-праведно нещо, най-истинско нещо, което ние можем да притежаваме. Това е по-важно и по-сигурно и по-правилно от съвремени психолози, съвремени доктори, съвремени учени. То е Божието Слово. Провери! И той ни даде да проверяваме. Нека да четим още един стих в 1 Петър, първата глава. Библията казва, защото всяка плът е като трава и всяка човешка слава като цвят у трава. Изсъква травата и цветът и олетя. Но Словото Господне пребъдва до веки, а това е Словото, което е вам благовестено. Виж тук, той казва тук, плътта, нашите думи, нашите истории, те се изчезват. Нашите чувства, каквото е популярно днес, даже нашите имена, нашите дела минават, заминават. Но Божието Слово остава. Божието Слово не се променя. То е същия. Сега до века. То е същия. Не само имаше 40 писатели на Божието Слово, но вижте га, ако вземеме 40 писатели и обикалят една кръстовище и по едно време искаме от тях да пишат за
какво става в самото кръстовище, нали знаем, че ще има много разминавания и противоречения от тези 40 писатели. Или, ако имаме 40 писатели, които, нека да кажем, репортери, в един спортен матч и сяда в различни места в, нали, самото, в самата публика и гледат един и същ матч и пишат за едно и също положение в матча, че ще имаме разминавания. Някой ще каже, то човек удари другия първо, някой ще каже, не беше така, те видяха някой друг да, нали, да прави първата, първия удар или, или грешката, и някой ще вижда нещо, което някой друг не е виждал, и някой ще има противоречения. Ако тези 40 писатели живеят в едно и също време и гледат едно и също нещо, да не говорим за по-широки истории, като 40 писателя да пишат за, например, за политика в България 2019 година. Или политиката в България от 1980 до 1990. Представиш ли си колко разминавания ще имаме помежду тези писатели, които пишат за само 10 годишно, нали, трайното на време, колко разминавания ще има? Бог взе 40 писатели и те са написали тази книга за около 1500 години време. Даже много от тях не живееха в едно и също, не бяха съвременици. Живееха, не се познаваха, живееха в други народи, в други държави, в други места, в друго време. Но тази книга, въпреки това, е в пълно съгласие. Има малко места, където даже изглежда, че може да има някакъв проблем. Но тези места, като човек се задълбочава, той разбира, има обяснение и не противоречат. И затова хора като мен и хиляди проповедници около този свят приемаме Божието Слово като свято, като съвършено. Проповядваме го, разкуваме всичко, разкуваме нашите души, разкуваме душите на нашите семейства, разкуваме душите на хората, на които ние проповядваме. Защо? Защото Божието Слово е съвършено и ние се интересуваме. Виж сега. Да, има фалшиви пророци, които работят за пари. Но има много скромни и искрени работници на Божието Слово, които търсят истината. И в Божието Слово намерят истината. И не само намерят истината, но като намерят истината, искат да проповядват тази истина, да споделят тази истина с другите. И задълбочават. Скептистите по принцип, не всички, но по принцип, те не задълбочават в Божието Слово. Те търсят само нещо, за да дразнят вярващи, или нещо, което ще оправдават тяхното неверие. Докато хора като мен и като проповедници, които вземат това Слово като съвършено, ние залагаме целия живот и живота на нашите семейства и даже живота на тези хора, които ние водиме, че на това, че това Слово е вярно. Защо? Защото е вярно. Ето защо. Той доказва себе си. Той е вярно. За това се продава. За това се проповядва. За това се разпространява по целия свят. За това Бог призовава още днешен млади хора да проповядват Негото име, да бъдат евангелизатори по целия свят. Защо? Защото Божието Слово е вярно, то е живо, то е истинско и той показва този истински жив
всемогъщ Бог. Виж още един стих с мен. Библията казва в Евреи, 4 глава. Защото Словото Божие е живо и действено и е по-остро от всеки двуостър меч. То проникна до раздяла на душа и дух, настави мозък. И той преценява, извинявам се, помисли и намерения сърдечни. Е, какъв стих описва Божието Слово тук. Живо, действително, действено, по-остро от всеки двуостър меч. Виж как Библията описва себе си. И може да ви каже, това е вярно. Аз съм свидетел, че това е вярно. Аз съм свидетел, казвам, като много други проповедници. Ще кажем и за себе си, не само проповедници, но вярващи, които четат Словото. Казваш, о Божие Слово за мен не е двуостър като меч. Защото не го четеш. Ако го четеш, ако се интересуваш и се задълбочаваш в него, той ще почне да те разцепя, като е писано. Той ще почне да разсъждава и да изпитва твоите мисли, твоето сърце, твоето душа. И той ще влиза и ще действа, ще чисти, ще дава светлина. Божието Слово е живо. То е истина. Нека да четем Ефесяни 6 глава. Библията казва в Ефесяни 6. Заради това приемете Божието всеоръжие, за да можете да се възпротиви в лош ден и като надвиете всичко да устоите. И той, стойте, като си припашете кръста с истина и се облачете в бронята на правдата, 15 стих, и обуйте нозете си в готовност да благовестите мира, а над всичко вземете щита на вярата, с който ще можете угаси всички наженени стрели на лукавия. И виж 17. Вземете и шлема на спасението и духовния меч, който е Божието Слово. Духовния меч, който е Божието Слово. Библията за нас е нашето оръжие за вярата. Не да убиваме плътта, не да се бореме с плътта и кръв или срещу плът и кръв, но духовната битка да водим успешно. Божието Слово ни дава тази сила. Благодаря ви, че бяхте с нас днес на взаимоотношението чрез вяра, където ние помагаме да ви свържете с Господ.